Така, здравейте на всички. Днес е, правим нашия първи Lunch and Learn за 2024 година. И темата е Authentication. Като ще навлезна малко в това, обясня какви са различни типове Authentication, също кои са различни use case-ове, best practices и така нататък. Начало ще започнем и ще ви разкажа за това какво точно е аутентикация и е каква е разликата с са авторизация. След това ще преминем през различни типове Authentication през Multifactor Authentication малко си поговорим на техническа тема за протоколи и стандарти. И след това ще ви разкажа за малко предизвикателства и неща, които трябва да знаем, когато правим Authentication. Така, първо, какво е Authentication? За да може да се аутентикирате с една система, трябва да може да кажете, че това сте вие пред тази система. Това може да стане по доста различни начини, които след малко ще обсъдим част от тях. Но това, което е най-важно е да можете наистина по някакъв начин да се идентифицирате, че вие имате право да правите определено действие. Да говоря за права, тук идва и темата за authorization. Authentication означава все едно имате карта за достъп до офиса, когато тапнете тази карта да може да се отвори вратата на офиса. Обаче това не ви, може да не ви дава достатъчна авторизация, за да можете да отидете примерно до вратата на сървърното помещение, да тапнете картата и да влезете вътре в нея. И това са основните разлики. За аутентикацията това е нещо, с което вие се идентифицирате, а авторизацията означава, че след като сте се идентифицирали, да може да се покаже, че вие имате определени права, за да извършите определено действие. Има доста типове аутентикация. Аз съм изкарал пет основни от тях. Първото е Knowledge Based Authentication и това е да може да се аутентикирате с нещо, което знаете. Основното нещо, което знаете и това, което почти навсякъде се използва в момента като аутентикация, това е паролата ви. Вие имате вашия юзернейм, който е някакъв тип идентификатор или пък имейл адрес и така нататък. И вече нещо, което е тайно и което само вие го знаете, това е вашата парола. Вторият тип е Position Based Authentication и това е нещо, което притежавате. От нещо, което притежавате, може да се представите това са типове електронни подписи, флашки, които са за... Сега не забравих точно как им беше Кили протокол, ако не се лъжа, може да говоря глупости. И да, дадена на флашка съответно я вкарвате и така доказвате Position. Трето нещо са хардверните портфели за крипто всъщност вие когато изпълнявате транзакция с хардуерен криптопортфел, това е нещо, което вие притежавате и съответно можете да го направите. И още доста неща. Обикновено неща, с които вие притежавате, се използват при Multifactor Authentication, за което ще говорим след малко. Трето нещо е Inheritance Based Authentication. Това е нещо, което вие сте наследили. Примерно, много добре е тук да се каже за нещо, което всъщност те за тип Inheritance. Това са всичките Face ID-та, Touch ID-та, влизане с пръст в отпечатък и тем подобни неща. Защото вие притежавате нещо определено, което, т.е. вие сте нещо определено, което много, т.е. което никой друг не е. Реално това е Inheritance Based Authentication. На четвърто място е Location Based Authentication. Всъщност в момента за хората, които влизат в офиса ни с помощта на телефоните си, това е един тип Location Based Authentication. Защото когато чукнете отпред или пък натиснете бутона, нещо, което телефона ви верифицира е дали вие сте близко до устройството, което е на вратата за отключване. Друг тип Location Based Authentication, това е когато се използва VPN, за да можете да достъпите определен сървър. Вие можете да го достъпите през VPN, защото вие сте на определена локация и съответно имате право да го направите. Както и когато се прави Firewall, който дава само единствено на определено IP, да може да достъпи определени неща. И последното е Time Based Authentication. Uh, което всъщност пак е обвързано доста с Multi Factor Authentication и Google Authenticator по един или по друг начин. И всъщност uh, нашата система за офиса, пак да го дам като пример, има възможност да може да включва всеки един човек да достъпва само единствено в определено време офиса. Uh, може да се каже всъщност, че и Time-Based Authentication, който е пък на външната врата, която е нашата бизнес-града е Time-Based защото, както знаете или може и да не знаете, сутрин от 8 часа до вечера до 7 вратата се отваря, т.е. тя се е отворена. Всеки един може да влезе по всяко едно време. Обаче, преди да е отключена сутринта и след като вече се заключва вечерта, тогава имате нужда от нещо, което притежавате, т.е. от карта за достъп до самата врата. за Multifactor Authentication, първо, защо това нещо е нужно? мултифактор Authentication, това е да може да се комбинират N на брой от нещата, от типовете аутентикация. А защо е нужно? Защото някой път едно нещо не е достатъчно. Примерно, както знаете, за почти всички финтеки, банкови платформи и така нататък, няма само единствено парола, с която вие да може да влезете и да докажете това сам аз, а, се изисква дали ще бъде TOTP през Google Authenticator, AOT и така нататък, дали ще бъде SMS към телефона ви, дали ще бъде с допълнително като сканирате лицето и като направите допълнително KYC. Няма значение. Комбинациите са много. Може да се направи не само 2-factor authentication, може да бъде 3-factor authentication или както примерно в Binance, когато се изпраща транзакция, тогава вече преминавате през four factor authentication защото вие първо доказвате, че т.е. първо си имате паролата за имейла, която ви е под някаква форма, второ поне при мен достъпът ми е заключен по IP, т.е. аз имам Location Based Authentication, трето вече имам а, TOTP, което ми е през Google Authenticator и там вкарвам а, паролата, която е на Google Authenticator и на четвърто място трябва вече да покажа, че имам притежание над имейл адреса си. Т.е. тук вече стават четири фактора на аутентикация, която е нужна за да изпълня даденото действие. Ам, колко от вас знаят, може да използвате вдигането на ръка, как работи Google Authenticator, а, чисто а, като програмна лойка? Сега задавам въпроса, може би част от вас търсят къде е бутона за вдигане на ръка, за да могат да го направят или просто не сте го гледали как работи. Uh, няма да дигнати ръце, така че направо ще разкажа. В Google Authenticator имате един uh, Shared Secret. то е един доста голям стринг с рандъм uh, букви, числа и така нататък. Когато ви искате да пуснете аутентикация uh, през Google Authenticator или Authy, ви се генерира един QR-код. Този QR-код като съдържание всъщност съдържа точно този Secret Key, и съдържа домейна, за който ви трябва този Secret keep, за да може по-лесно да си ги намирате тези неща. Някой път, всъщност в повечето случаи, той съдържа и юзернейма ви, за да можете лесно да ги намирате, ако имате няколко акаунта. Това, което се случва е, че на сървъра този ключ се запазва там и вие имате още едно копие, което е във вашия Google Authenticator App. И реално това, което се случва е, че този ключ му се добавя още един параметр, който е текущия час с точност до 30 секунди. И реално когато събере то целият стринг, той се използва като seed за генериране на този код от 6 цифри, който трябва да въведете. Този стандарт основно се използва почти навсякъде. Има и още няколко добавени събстандарта, където примерно имате не 6, а 8 цифри. Има и случаи, където са примерно 4 цифри и 4 букви. И съответно цялото това нещо работи под един и същи начин като лойка. Защо в момента Google Authenticator е едно от най-сигурните неща, за да можете да се аутентикирате с Two Factor Authentication пред дадена система? Защото е много трудно да бъде а, прихванат от лице, което няма достъп до вашето устройство. А и даже да има достъп до вашето устройство, реално това не е толкова голям проблем защото и да има доста телефонови, ако телефонови не е анлокнат и не е отключен, много трудно може да се извлекат данните за този two factor Разбира се има изключения, особено при Android телефоните, които са доста по-лесни за хакване, но в генералния случай това нещо няма как да се случи. И така, ще ви разкажа сега за различните стандарти, които са за аутентикация. Тук ще започнем с един от най-старите методи, който се казва Basic Authentication. В общо как работи? Първо, нещо, което трябва да имаме, той работи само единствено с юзернейм и с парола. И имаме креденшли, които са енкоднати през Base64. Като какво е нещо, което енкодваме? Юзернейм, две точки парола. Това по много подобен начин може би сте го виждали кога трябва да направите аутентикейшн примерно с GitHub, когато пишете username две точки парола add, примерно някакво repository.github.com или по подобен начин. Реално това нещо вкарва Basic Authentication, когато се правят, когато се извиква дадения HTTP request. Когато ние ги енкоднем тези Base64 username password, ние ги вкарваме в HTTP header, който се казва Authentication. И реално в този хедър имаме, като екзампъл съм го дал, Authentication, две точки, Basic и съответно Base64 енкоднати credentials. В случая съм използвал Admin и Password, които съм ги енкоднал и изглежда по ето този начин. Ако искате бързо да проверите дали някакъв къв сет системи, не се аутентикират с тези а, Basic Credentials, много лесно можете просто да копирате това нещо и да го изпращате към мен на брой системи, към мен на брой ip -та и така нататък и да гледате резултата, дали някой не е забравил да ги оправи тези неща. Какви са предимствата на Basic Authentication? Първото е изключително лесна имплементация. Всъщност голяма част от софтуерите, които са за рутери, използват и от ден днешен Basic Authentication. И съответно при тях е един от най-големите потенциални проблеми, когато ние имаме система, която е вкарана уж като защитна линия в интернет на нашите устройства в къщи. Обаче в следващия момент всъщност тя работи с един такъв стрим, който може директно да се подава и може да бъде достъпена. Uh, второто нещо е, че по много бърз начин се извършва верификацията и декодинга. Тоест няма никакъв проблем на всеки един реквест, това нещо се подава. Още сървъра като го види има изключително бърз начин с много бързи инструкции, при които може да верифицира дали тези креденшли са еднакви. И трето, което е много позитивно, това е, че е във всички браузъри. Тоест, когато ви отворите страница в да, в която трябва да имате Basic Authentication, за да можете да я видите. Директно ви излиза един промпт вътре в браузъра и казва Pitch и аз си въведи юзер, не има и паролата, за да може да достъпим детайлите вътре в тази страница. Така, до тук добре. Обаче има доста недостатъци. Първото е чисто към security. А, този тип аутентикация е доста неприятен, защото може да се направи супер лесно мейните да ми атака или пък сканиране на самите хедери, от което да бъдат извлечени вече детайлите, които са за вашите юзернейм и парола. В много от случаите паролата, която използвате както и за Basic Authentication, така и за други принципи, тя е една и съща. И което означава, че вие заради един, така да се каже, глупав рутер, може да си компрометирате цялата сигурност на акаунта ви, включително за Facebook, Twitter, Instagram и тем подобни акаунти, защото използвате една и съща парола навсякъде. Това се е случило доста пъти. Може да си проверите. Има сайтове, в които можете да тестите дали някоя от вашите пароли е изтекла. Като нещо, което е много важно също да знаете, е, че е хубаво, когато творите един такъв сайт да видите дали по някакъв начин този сайт не изпраща вашата парола към някой сървър, защото тогава със сигурност ще каже, че вашата парола е изтекла. Аз лично използвам системата на Mac за паролите и съответно то си ми казва, когато намери някоя мог парола, която е излезнала в някой а, брич бридж на информация. Ам... другото, което е супер неприятно при Basic Authentication е, че вашата парола се запазва в чист вид на сървъра, с който се аутентикирате. Тоест, ако някой хакне сървъра, тя тази ваша парола, тя по абсолютно никакъв начин обикновенно не е нито хеширана, нито нищо. Направо се запазна по директен начин, бам, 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 хакват сървъра и вашата парола излиза навън. По супер лесен и неприятен начин. Трето нещо е, че няма логаут. Заради доста регулации и заради други неща, във всички системи в момента трябва да има вариант, по който вие да може да логаутнете потребител директно от системата. Basic Authentication, това нещо няма как да се случи, освен ако не му промените паролата на човек което сега ще е много неприятно. Представете си, вие като програмист влизате в базата данни и сменяте паролата на някой. И по този начин да го логаутните. Така че това не е окей. Okay. И последното нещо всъщност е, че всъщност Basic Authentication се смята за Deprecated. Специално за системи, които са нови, които са User Facing. В момента единствените места, на които съм виждал Basic Authentication да се прави и да се работи, това е заради бързата имплементация в Nginx, която е два реда, за да може да вкарате Basic Authentication. Може някакъв тип девелопърска документация да бъде затворена, да може да стъпва само от един IP адрес или пък само вътре в офиса. и съответно да се добави вече и Basic Authentication като втори фактор за аутентикация, за да може да се види дадената документация. Но лично аз не би го използвал за нищо друго, освен за това. Следващия стандарт това е с Bearer Authentication. А, между другото, доста от банкинг системите до ден днешни използват Bearer Tokens, а, за да могат да аутентикират техните потребители. Как работи? Потребителя изпраща логин реквест. Примерно имаме пост, някакъв URL на какво Login. логин вътре в боето се изпращат юзернейм, парола и още нещо, ако има нужда. Тогава сървъра валидира данните, които са подадени, създава един нов random token, обикновено се използва UID стандарта, защото доставят достатъчно големи ам, числа и букви и така нататък, за да може да бъде смятано за уникално. Записва го този токен в една бързо работеща база данни, обикновено се ползва Redis за това нещо, защото не трябва да бъде комплексна база данни. И след това връща като отговор на логин реквеста самия bearer token. Да може клиента като приложение, вебсайт и така нататък да си го запише това bearer token и да го използва. Отново както всички методи, които ги разглеждаме днес, този тип authentication се прави в authentication хедъра на всеки един URL реквест, както е по стандарт. Като нещо, което се показва е Authentication а, като а, ключ в самото декшнъри, в самия map, който е на хедерите. Пише се BR, space и самия токен. И както преди малко казах, всички токени се съхраняват на самия backend. Така, проблемите. Тоест, докато си от проблемите, първо ще минем през позитивните неща. Съвсем лесна имплементация, да се може да се имплементира в една система в рамките на около 1 час. Чисто от към сигурност, ситуацията също изглежда добре. Защото е горе-долу сигурно. Няма как да се изпраща парола, т.е. не се изпраща паролата всеки един реквест. Има с някакъв ключ. Може да бъде инвалидирано също във всеки един момент. Как става инвалидирането? Влизате в Redis базата данни, намирате дадения ключ, който искате да премахнете или пък дадения потребител, на който искате да му инвалидират сесиите изтривате го това цялото нещо и съответно следващия път, когато се спрати реквест от потребителското устройство, то му казва оп, 401 примерно и директно ам, директно бива логаутното системата. Какви са проблемите обаче? Всеки път, когато клиент изпраща реквест, който трябва да бъде аутентикиран пред сървъра, тогава трябва да се направи четене на базата данни, за да може да се валидира този токен. И сега си представете, че имате платформа, в която имате примерно 50 000 активни потребителя сега. Тези 50 000 активни потребители изпращат примерно по 5 реквеста на минута. Представете си колко много реквеста на минута трябва да бъдат изпратени и колко много пъти вие ще трябва да правите четене на базата данни и също и писане, за да можете да вкарвате и новите токени особено в ситуации, в които трябва да имате възможност да рефрешвате дадените токени. Втори голям проблем за самия Bearer Authentication е, че няма как да интегрирате роли в този токен. По лесен начин. Ако искате да интегрирате роли, тогава нещо, което трябва да се направи, е да се записва кой е потребителя, да се записва кой е ключа и след това отново в база да, е да записва какви са ролите за дадения потребител и на базата на тези роли да може да се преценя какво може да се случи и какво не. Ако имате микросървисна архитектура, това означава, че може да имате 5 сервиса, които да питат един сервис, реално какво аджиба може да прави този потребител, което не е яко. И заради това, съответно, Bearer Authentication вече не се използва чак толкова много, колкото се използваше преди около 10 на години, бих казал. Последният проблем, който може да се получи, това е кражба на токен, и това доста често се случва във всякакъв тип системи. Защото най-лесният начин, по който може да се екзекютне, може ако имате време да се опитате да се направите, е един екстеншън за Google Chrome, който когато се влезе на даден сайт, просто да отваря Local storage и да чете всички данни за дадения сайт. По този начин, между другото, ако имате всякакъв тип Adblocker и тем подобни, може да се окаже в даден момент, че някой от токените ви е изтекла в интернет, точно защото адблокерите е нещо, което правят, е да модифицират съдържанието на дадена страница. Друг много як начин, който е за кражба на токени, аз по-нататък ще обърна внимание, това е с cross-site scripting attack. Включва се, при някой си записал вместо юзернейм с нормални символи, той се си написал юзернейм с JavaScript код, който е embednat вътре в самия филд в момента в който се отвори сайта и по някакъв начин трябва да се визуализира неговия юзернейм на този потребител, който е Malicious, всъщност се задейства един скрипт, който казва и така прекрасни мои потребители, дай ми сега в момента какъв ти е твой токен. И по този начин може да направи кражба. Обикновено BRR токените заради начина на имплементация живеят малко по-дълго време и не се рефрешват толкова често което означава, че времето, което е за рефреш на даден Bearer Token, може да бъде доста по-дълго от времето, за което някой да може да ви направи и порази. И съответно, когато се използва този стандарт, това е един от най-големите проблеми. Така, преминаваме към нещо, което в момента се използва най-масово в нови платформи и което за мен съответно е най-доброто, това е JSON Web Token, или иначе казано JWT. Как работи? Видяхме в Basic Authentication, че се вкарва username, парола. В BR, се дава просто един токен, който е от сървъра. В JSON Web Token, всъщност, когато даден потребител се аутентикира пред сървъра, нека също да го покажа направо като пример, когато се аутентикира пред сървъра, сървъра генерира един нов токен, който съдържа а, две големи полета с информация плюс сигничър. И всъщност е от тук може да се види. Е това в началото в Base64, ако декоднете, ще бъде хедера, в който се описват какви са какъв е типа на JWT, какъв е стандарта, който се ползва и така нататък. Втората част от токена вече е Payload, който е в бодито. Ето тук, където поставяме информация, която може да бъде къстъм. След малко ще ви разкажа. И третата част е подпис. Тоест, ако нещо от горните две части бъде изменено, това означава, че веднага и подписът ще трябва да бъде променен. Ако нещо се измени от горните две полета, обаче подписа е един и същи, както на неизменената информация, тогава реално сервер веднага ще каже, ах, пич, данните, които са горе не отговарят с това, което е подписано или съответно подписа не е за тези данни, които са отгоре, директно го реже. Тоест тук се доставя а, един нов тип а, на аутентикация с токен, в която ви имате много повече данни. И при нов хедър, както казах преди малко, там обикновено се записва какъв е който се използва а, за подписване на самия токен, какъв е типа, съответно че е JWT, могат да бъдат добавени още информации които са точно да се установят какви са правилата. В Payload нещо, което имаме най-стандартно, това е Sub, т.е. това е Subscribe to, какви правила има, т.е. какви права има, какъв Authorization има за достъп. Второто нещо е, се казва, примерно, кое е името на потребителя, защото най-обикновено името трябва да бъде налично навсякъде, за да може да се показва на самия потребител, когато си го използва това нещо може да бъде лично от JWT. И трето задължително поле, което го има, това е issue от add, Т.е. кога е издаден самия подпис, като се използва Unix timestamp. Почти винаги трябва да имате и expiration field, което да показва кога експарва дадения JWT токен И вече допълнително могат да бъдат поставени информация като user ID, което се пише като UID. Може да има информация като email адрес, примерно ако това нещо трябва също е да изподява като всеки един токен. И като цяло в пейлода може да има всякакъв тип информация, която е важна за вас. Което е супер полезно. Чисто от към сигничър, има в момента мисче около 7 или 8 стандартни алгоритъма, които са за правене на и Има такива, които са с симетрична енкрипция, т.е. да имате един и същи ки, който е за Uh, и същи кий, който е uh, и за подписване, и съответно след това за декодиране на подписа. Или пък може да бъдат и различни. т.е. public-private-key. Uh, public-private-key, както се ще, това е най добрия вариант, който трябва да се използва. И съответно в нашите системи е хубаво навсякъде да се използва точно този метод, освен ако няма някакъв друг requirement от клиент. Защото, всъщност, по-нататък ще ви разкажа защо. Така. А, какви са позитивите да се използва JSON Web Token? Първо, че е stateless и scalable. Това означава, че вие по никакъв начин не пипате и не използвате при всеки един реквест, който трябва да аутентикирате, да знаете каква е паролата на потребители, да я получават под някаква форма. А, другото, което е, че е scalable. А, и другото, че е stateless, също че този токен вие не го пазите никъде на бекенда. И не трябва да бъде пазен на бекенда на база на това нещо, това е супер скалируемо. Супер лесен и бърз начин, се прави целият тип аутентикация, няма нужда от четене в бази данни и така нататък. На база на това, JDLT е много лесен за използване в Microservices, защото вие може всеки един от сервисите ви да може да аутентикира потребителя под една или друга форма и да верифицира, че този потребител е аутентикиран. Трето е, че е много добър от към перформанс. С изключение на един от алгоритмите, който е за верифициране на Signature, JWT се проверява за милисекунди. От всяка една машина, даже от телефони, независимо колко стари са и така нататък, работи много лесно. Четвърто нещо е Implementation. Реално в абсолютно всички а, фреймворци, които ги има налични в интернет, има библиотека за JWT. И тя е доста добре разписана и обяснена по доста хубав начин. Следващото нещо е сигурност, чисто от към тип токени. За мен е JWT в момента е най-добрата имплементация. Освен ако поради някаква причина по някакъв начин програмистите не са допуснали някаква грешка при самата имплементация не са спазили стандарта. Следващото нещо е Access Control. Както видяхме е полето SUB. Реално тук може да бъде поставен не само имейл, може да бъде примерно 5 сервиса, които дадният потребител може да достъпва с един JWT токен. Или пък може да има и роля. Примерно в роля да бъде зададено, че този потребител е с роля администратор. И когато е администратор, вие само през токена знаете какво той може да достъпва и какво не И последното нещо е стандартизейшн, което е, че този токен вече си е стандарт за абсолютно всякакви системи, които да оперират. Между другото, Apple, заедно с механизма е Sign in with Apple, който може би сте го виждали, използват само единствено JWT токени, за да може цялата система да работи. Така, малко негативи сега за JSON Web Token, за да не се каже, че всичко е цветя и рози при него. Първото е Token Size. Сега като видите, с толкова малко информация, която е вкарана тук, вижте колко голям токен ние имаме доста е солиден. Ако бяхме с по-слаб интернет или пък преди години, където трябва всеки един реквест да носи целият този payload, това ще е да забавя а, комуникацията. В момента интернет почти навсякъде е супер бърз, има си и на сървъри и на всичко останало, могат да приемат огромни количества информация, така че това не е толкова голям проблем. Второто е security risks, тук най-вече проблема идва пак, ще кажа, от имплементацията, която е направена. Защото, by default, JSON Web Token е най-добрият механизъм за момента за аутентикиране на дадени потребители. Поне от тези, които аз съм срещал, има и само, има и други типове аутентикация, но пак казвам, че е да отие за мен любимец за момента. Третото нещо е, че by default няма как да направите revocation, т.е. да инвалидирате дарен JWT токен. Трябва да се имплементира къстъм механизъм. Малко по-нататък ще говоря за това нещо, как се имплементира самия този механизъм. Следващото нещо е кражба на токен. Това може да се случи както мисло, всеки един тип токени, може да стане, така че трябва винаги да си мисли една стъпка напред, за това по какъв начин някой, който е малишъс би се опитал да открадне вашия токен или пък толка на някои от нашите потребители. И последното нещо е вече token Refresh Handling. By default, JSON Web Token няма имплементиран стандарт за това как да се направи Token Refresh. И съответно момента в който се рефрешва един токен е най критичният за да може да бъде открадната дадена сесия. Защото ако някой успее да открадне рефреш токен и е текущия токен, той може да си рефрешва сесията на даден потребител от безкрай. И няма кой да го спре. И няма и кой да го инвалидира, когато нямаме токен ревокайшн. Така. А, преминаваме към различните предизвикателства и неща, които трябва да си ги мислим, когато имплементираме токени. Тук ще ви разкажа малко за Token Refresh, Token Expiration, Secure Token Transmission, Token Scope, Token Verification in Microservice Architecture, Token Storage и съответно Authentication Between Microservices. Първо започваме с Token Refresh. TTL не знам дали някой го е виждал, най-вероятно сте го виждали, особено ако сте занимавали с Domain и така нататък. Това е time to live. Когато а, правим някакви толкани и по-скоро когато на мен се налага да имплементирам някакъв тип толкани аз предпочитам времето, което един токен да бъде активен, да бъде минималното, за да може един потребител да работи спокойно с една система. Тоест, минималното не е 3 секунди, но примерно 1 минута, 5 минути, 10 минути. Нещо, което е да бъде кратко и да може по бърз и лесен начин тези толкова да се рефрешват. Защо това нещо е окей okay, и е много по-добре, отколкото да имаме толкова, които се сторват примерно 6 месеца, защото сме работили с такива системи, където са ги сторвали за по 6 месеца или една година дадния толкова. Защото първо, че имаме по-добро ниво на security и второ, че ако се налага да апгрейднем в някакъв момент формата на толкова, за да си вземем някакви данни, аз знам, че от когато пусна апдейта, т.е. с апгрейда на системата, примерно до 3 минути, абсолютно всички потребители, които в момента е ще използва, ще използват вече новия стандарт за токен, което ме прави доста по-флексибъл, когато прави имплементации. А, добрите, реф... добрите стратегии за рефрешване на токени, записал съм а, няколко неща. Първото е, че когато потребител се логинва или когато прави токен рефреш операция, трябва да се изпраща някакъв уникален Refresh Token. този Refresh Token най-често се приема потребителя каза логин, подава му се първо токен, след това му се подава Refresh Token. А, чисто като две отделни полета в борето в респонса. Нещо, което може да бъде позитивно, особено в системи, които искат висока сигурност, е тези токени да могат да бъдат доставени, криптирани. Какво означава криптиране? Означава, примерно, когато потребителя прави логин, той дава юзернейм, парола и публичен ключ. Когато сървъра вземе тези трети данни, той аутентикира потребителя с юзернейма и с паролата и след това криптира двата токена. Даже и сам рефреш токен да криптира пак е абсолютно окей. С публичния ключ, който му е доставил клиента. Съответно клиент след това се декодира с Private ключа, който е закачен към публичния ключ при него и си държи рефреш токен до момента, в който му потрябва и тогава може да го изпрати на сървъра вече в чист формат, за да рефрешне токен, защото така или иначе ще се инвалидира след това. Така. Другото, което е, можете винаги да изпращате и допълнителни данни, които са свързани с, с самия токен рефреш, за да може да бъде по-трудно за ревърс инженеринг. В API на една голяма английска верига за хранителни стоки, който в един момент трябваше не бих казал да го хакна, по-скоро да разбера как работи изцяло, за да може да използваме техния API без тяхно знание, а за добри цели, т.е. да улесняваме потребителите. Та при тях бяха добавили едно поле, което беше примерно а, frequent number или нещо от този род, се пращаше и аз гледам реквеста и викам, какво е това 16? Колкото и пъти да го изпращам, винаги е 16. Ако не го изпратя това поле с това число, самия ми реквест не работи. И тогава се усети, че тези хора просто добавили още едно поле, пререфреш Token, за да може да затрудняват някой, който се опитва да им достъпва API и да го ревърс инжинирва. Това нещо няма да спре хакер или пък някой, който е на добро ниво и знае какво прави. Но пък ще спре автоматичните алгоритми, които се опитват да ревърсне инженерният как ви работи дарен API. Дец казва, може както сме го правили един сервис да окръстим просто Жоро а, или пък някоя поля се казва Жоро и в него да изпращаме примерно текущия час, когато изпратен реквест под някаква форма. Това добавя допълнителна защита, добавя допълнително комплексити, особено когато джемват нови хора, които трябва да разберат какво е това и защо се изпраща. Но това е един вариант, който допълнително да затруднява всякакви такива хора, които се опитват да достъпват нелегално информация, която е при вас. Следващото нещо е за това как ние експарваме, т.е. как един токен експарва или съответно как бива инвалидиран. Първо, както и как на базна регулация, администраторите във всяка една система, която е в Европейския съюз, изпазват GDPR трябва да могат по лесен начин да приключат сесия на дарен потребител и да го изтрият. принципът при JWT няма вграден механизъм това цялото нещо да е се направи, но като си говорихме за Token Refresh преди малко, всъщност ние вътре в Token Refresh можем винаги, ако е спазва JWT формат, да добавим едно поле в payload което е примерно TID, т.е. Token ID. И когато ние ни идва реквест да рефрешнем сесията на да дарен потребител, ние винаги може да гледаме дали този токан ID е все още валиден или не е. И съответно, ако ние сме го разкарали от базата данни, този TOKKN ID, когато ни дойде толкен рефреш реквеста, ние веднага може да кажем пич, много хубаво, че имаш валиден тоken рефреш, обаче твоя толк на ID го няма в базата данни, съответно, те логаутваме от системата. Това е един от добрите механизми който изисква сравнително малко ресурси на бекенда и сравнително малко четени от базите данни, за да може да се постигне крайния резултат. И то доста лесно като имплементация. Ако вашия токен няма толкова кратък time to live, т.е. TTL, и примерно трябва да инвалидирате сесия, която е с продължителност един месец, тогава имате проблем. И тогава може да се направи вече по-дълбока система, която ще има повече четения. И това е да верифицира на който е. вече не е refresh токена, а да верифицира authentication токена, Дали ID-то му всъщност е налично все още в системата. Но това определено ще качи доста ресурси, които са на самата машина. Така, начин за предаване на токени. Нещо, което е много важно. И трябва винаги да се прави във всеки един софтуер, който ние издаваме. Това е, че токените и такъв тип информация абсолютно винаги трябва да имат HTTPS. Защото ако нямат, тогава всеки един рутер и всяко едно устройство в мрежата могат да проследят комуникацията, да скрепнат паролата на данен потребител, токените и всичко останало. Тоест, HTTP когато имаме аутентикейшн на потребител или всякаква такъв тип операция, не трябва да съществува в нашите имплементации. Под никаква форма. HTTP може да има само единствено, когато имаме комуникация между затворени микросервиси, затворени зад файл И а, също може да има, когато вътрешно тестваме даден елементарен продукт. Във всеки един документ задължително HTTPS. Така, тук, както ви казах и преди малко, в определени случаи, когато ние връщаме а, Refresh Token и Authentication Token, може да ги, енкрип... Да ги по определен начин, така че само лично клиент да може да ги разчете. Това нещо е нужно, а, когато наистина трябва да има Secure комуникация. Иначе, ако трябва да бъде наистина и Extremely Secure комуникацията, тогава вече самите токени могат да се изпращат криптирани и от клиента към сървъра, в authentication хедъра. По този начин сървърът ги декриптира и съответно получава информацията за самия толкова, не може да го валидира. Това съответно, както може би се, ще добавя доста processing time а, и доста ще качи ресурсите, но все пак някой път е по-добре да плащаме повече за сървъри, отколкото да ни хакнат някои от потребителите. И за това трябва този метод винаги да се мисли и да се знае а, защо се прави. Така. Token Scope. Както и казах преди малко, може да има възможност а, и нужда някой път ние с определен токен да даваме определен тип авторизация на даден потребител. Дали ще бъде следването му за това, дали е само юзър или пък и администратор, или пък ще трябва да му доставим, примерно, банкова система, може да има нужда някой да може да пише и да натиска бутон за рестартиране на паролите на потребителите, т.е. за рефрешване, да може да им изпраща нова парола, но пък да не искаме то човек да може да одобрява транзакции. Това цялото нещо става в JWT или когато се вкара в subfield, field, който е subscribe to, или пък може да направи нов field, в който е scope. Има и късна имплементация, които вече трябва да се преценят. Може да бъде с примерно поле, което се казва admin и съответно типа има Boolean, където казва True or False. Има да казва сумата възможни имплементации. Тук вече е по решение на самия девелопер, кое е най-добро в дадената ситуация. Така, как се верифицират токени в микросървисни архитектури? А, всъщност, за мен е идеалният вариант е, когато абсолютно всички микросървиси, които по някаква форма си говорят с клиент, т.е. примерно ако е видео стриминг платформа, ние там ще имаме първо микросервис, който е за видео стрим, след това ще е микросервис за аутентикейшн, след това ще е микросервис, който е за коментари, след това ще имаме и микросервис, примерно, който е за а, чисто метадайн на видеята. Може да бъде разделено по 4 начина. Потребителя, за да си вземе информацията, трябва да се контактува с всичките тези 4 микросервиса. И съответно, ако тези 4 микросервис използват някакъв друг сервис от за да верифицират информацията, си представете какво претоварване ще бъде на цялата система. Заради това, нещо, което аз препоръчвам и което го имплементирам, когато трябва да свърши така работа, е да се използва JWT токен, който е с асиметричен крипчън и с някакъв подходящ алгоритъм за подписване. След като го направя това цялото нещо, имам един сервис, който ми е за Authentication и в него добавям има един стандарт, който се казва JWKS. Това е JSON Web Token Key Storage, ако не се лъжа. Прави се един а, файл, в който се изкарват всичките публични ключове, които в момента са активни за издаване на токени. Може да бъде един, където най-стандартно един, може да бъде и 20, ако се прави Key Rotation от време на време. И по този начин, всъщност комуникацията, каква е. За първ път, когато някой потребител иска с... да се аутентикира с, приемо, с видео стриминг сервиса, видео стриминг сервиса отива, пита Authentication сервис и му казва, Пит, ями дай а, твоите публични ключове. И вече самия видео стриминг сервис аутентикира толкана на базата на публични ключове, които са предоставени от Authentication аут, сервиса. Тези ключове обикновено се кешират, така че примерно един път на, всеки, на всяка минута или на всеки 10 минути, на всеки час да могат да се взимат ключовете. Това е на базата на колко често е случва key rotation. И а, по този начин а, супер лесно всеки един от сервистите има възможност да аутентикира и да верифицира, че дарен потребител може да достъпва услугите или пък определен контент, който се намира там. Тук е добре също да спомена, че е много правилно, когато се използва такъв тип микросървисна архитектура, да се напише един кронжоп, който примерно един път на месец, да добавя, или пък един път на седмица, в зависимост от Юзкейса, да създава нов ключ, който за подписване на толканите. И примерно, този, който е стария, да се експарва, примерно след още 2-3 месеца защото по този начин се държат постоянно нови ключове и се гарантира, че компрометиране на системата е малко вероятно. Така, къде се запазват толкън, а, самите токени? Най-честата атака, както ви казах преди малко, е да се открадне сесия или рефреш токен или и двете. в мобилни устройства когато правим мобилни апове, задължително всички токени трябва да ги съхраняваме в Secure Storage. Има си и за iOS, има си и за Android. Те са различни. Браузърите често се слагат в Local Storage, което за мен не е перфектната практика, но това е най-лесната и до момента най-работеща, защото обикновено ако някой ти е хакнал компютър и стигне до Local Storage, това ще открадна е откраднал а, токена за някоя от нашите платформи, ти е най-малкият проблем. Има и трето място, където виждам доста сервиси да си запазват толканите и това е в самото Куки. Защото начинът по който работи Кукито е, че когато сервъра върне в Куки филдовете определена информация, тази информация автоматично се възприема и се запазва от клиента. И това се хендала на ниво библиотеки. И за това някои са преценили, че това е подходящо място да могат да слагат толкани. За мен там не е правилно да има толкани вътре в самото Куки. Ние сме имали проблеми с едни наши клиенти в един момент, че го правиха по този начин и съответно дебългахме в продължение на седмици кейсове, в които примерно спираш апа, изключваш го, инвалидираш сесия, тази сесия продължава да работи. А, независимо, че си изтрил всичко, което е от аутентикейшн филда. И се оказа, че заради това, че в кукетата информация се запазва абсолютно автоматично, без да те пита по никакъв начин и там се стои поради тази причина за мен го правят по-трудно за дебъгване, по-лесно за превърс инжиниринг и на последно място да кажа също, че има как вие да забраните кукитата от даден сайт и съответно по този начин никога да не може да съхранява сесията на потребителя на даденото място. Така че за мен е подходящите места, тук са първите две. Secure Storage на мобилни приложения и Local Storage браузъра. Разбира се, в Local Storage, ако искате добавите ниво на защита, пак може да измислите някакъв вариант за криптиране и декриптиране. А, може да измислите някаква късна логика. Там вече е по преценка на самия девелопер. Така. Последното нещо е как се прави аутентикацията между микросървиси. Принципно, ам, микросървисите най-често оперират в затворена среда, което е затворен Kubernetes, така че като си говорят между тях, да може да си говорят по бърз лесен начин. И нещо, което за мен винаги трябва да се прави, е локалната комуникация между микросървиси да бъде зад Firewall или съответно, ако те са на различни машини, да може да се използва IP whitelisting, за да може да се достъпват определени микросървиси, само единствено от други микросървиси или от определени места. В много от случаите, аз бих използвал и HTTP с, т.е. HTTPS, един има whitelist на сертификатите, които се издават. При HTTPS има един проблем, който е, че за всяка една комуникация вътре между самите микросървиси, вие трябва да правите криптиране и декриптиране на информацията, която натварва процесора. Това си беше проблем преди 5-6 години и съответно трябваше да се избягва да се прави, защото тогава серверите не бяха толкова мощни, колкото в момента и бяха и доста по-скъпи. Има преди в момента а, колко са оптимизирани алгоритмите и съответно колко са ефтини сървърите. За мен е по-правилно да се използва такъв тип комуникация на местата, където наистина се изискват 100% сигурност на информацията. Не смимо, че е затворено отвънка и така нататък, никога не знаеш какъв съкътлък може да се случи. Трето нещо е да се използва ротиране на сертификатите на всеки няколко месеца. И четвърто нещо е да се използват с малко по-големи ключове от към размер. Това най-вече зависи и вече вие, когато като потребители трябва да достъпвате и си вкарате някакъв SSH, не отивайте към някой слаб 50, отидете към някой, който си е с повече битове. Така или иначе, тази комуникация ви е безплатна и никой няма да ви вземе повече пари, заради това, че имате по-сигурен ключ. Ей така. Ами, това ми е моята презентация за днеска. А, нека се пусна камерата всъщност. И да попитам въпроси. Имате ли? Не виждам някой да е вдигнал ръка. А, ми так, слушам те. Е интересно, да, на база на опитите на до сега, по принцип, коя е най така да кажем, най-интересната и е оригинална атака, която си виждал. Която ти а... направи е нещо наистина добре, измислено и интересно. Значи, моите любими атаки а, всъщност са тези, които са supply chain атаки, които тук не са чак толкова приложими. Това означава, че аз, когато имам, примерно, издаване на. Ако му кажа, примерно, на нов private key, Намирам си библиотеката, която се използва най-често за издаване на нов private key и подменям алгоритма. алгоритъма. И по този начин аз правя някаква логика, примерно да не е random seed, който включва а, колко клик имаш на процесора, колко клик имаш на мишката и така нататък, откъде ти издам самия random. Аз го правя да не бъде толкова random. Мисъл, не аз, а така, да го правя да не бъде толкова random. И а, това ми е просто като метод на работа е хем комплекс, хем ако успееш, получаваш много. така че това ме кефи. Иначе всички тези крадния на сесии, които се получават, това за мен е по-скоро безинтересна аматьорска история, защото да му откраднеш сесията, в момента по сервиси ти я рестартират почти веднага. И между другото и Google, как сте забелязали, откакто стана съкатълъка с Linus Tech Tips, като им откраднаха и ми стрих всичките видеа, които бяха в интернет, Google започна да ви реаутентикират един път на седмица. Или нещо от този род. И да ви кара да си явежете паролата. Да, някой друг? А, давай. По принцип, понеже каза за Google, някъде бях чел, че те са имали някаква много ковки атака, която е била на база служител или нещо такова и доколкото знам, те в момента мисля, че за а, работа май използваха такива физически ключове са раздалени на всички служители. Ами, то в принцип аз имам такъв физически ключ. да, е, това е като е, флашка. Е, това е доста добро, защото, принципно, когато станеш таргет на атака, Uh, те могат да ти извлекат цялата информация от телефона, могат да ти извлекат uh, даже тези, които ти включват за 100 фактор Authentication, но не могат да ти извлекат подписа, който е физически до тебе, освен ако не ти дойдат и не ти пистолет главата. Но обикновено тогава имаш доста по-голям проблем, отколкото доста пъти до Google. Иначе uh, аз имам от Google Titan ключ, той си има в него вградено NFC за подписване на телефон, когато се използва приема на iPhone и може да го използваш като USB Type-C на Android и на, и Mac-ове. И по този начин да се аутентикираш всичките CSI, които трябва да аутентикираш. И до голяма степен, моята защита в момента, където имам е Factor Authentication в момента, преминава през него. Супер, благодаря. Само последно питам, ако някой друг има въпроси. При тези ключове, ако загубиш ключа, каква е альтернативата да получиш достъп? Предполагам, имаш и други а, варианти за аутентикация. Имаш, да. Много е важно. Те ти изпращат обикновено когато регистрираш такъв ключ, да ти е альтернативен начин за достъп. А, което са ти едни думички, които са такива секрет килове, които ги използваш само по един път. А, които можеш да си запишеш на лист хартия. Може да използваш крипто особено ако си с трезор. Може да го активираш него като Alternative ход. И в момента Mac направиха и Apple също направиха нещо много яко. Е, че може да добавиш и Mac ти да бъде метод за аутентикация. В момента аз в Google примерно влизам само с пръстов отпечатък, без даже да веждам а, пароли, юзернеми и така нататък. Супер, благодаря ти. Това ми бяха въпросите. Добре. Някой друг? Ами добре, не виждам. Мерси много на всички а, за това, че джойнахте днес. Надявам се да ви би е било интересно. И до след две седмици, кога ще бъде следващия лунчен върн. Чао на всички! Чао, чао, благодарим! Чао, чао! Чао! чао.